Пусна само вече. Не мига там топлинско. На херц си ти? Скира се, ама. Херца ли си? Да? Херца на херца. Или! Ако не хора липи си, липи. Моето попадане до там, майка, аз ще направя мисля. О, правим на братче, ако искаш тук надолу. Вече смъкне, аз си не кочкам. Ча само по нас пия да не ми грее и тента. Че, все пак да го проверявам се. Много добре. Зум има ли, бе? А? Зум има ли това? Има зум, да, ето с това ти е плюс и минус. Чай, по-щилка. Добре, Снимате. там шахта. Предно. Моето не е бавното моето. Младо патко. Я ви кой се премери своя. Не си цигърта отдолу. Това го е отдирал. Просто ми изключи копчето на екран. Те някой път при удар блокират, да се завезат при мен стата. Мога да се спаси. А това къде изпада от кой беше? От мен е спойлер, той ми пада. Аз отсмея. Да. Малко ми разтекнати гумите отпред. Аз тук не мога да стартирам, бе.
Що си имам стопове? Да. Гачи. Но това си го взе готов кит или? А? Готов кит ли си го взели? 21 воля с доставка. Това е смешно, пари. И толкова имаш такива, бе. Ключета мога само да свалим, бе. Да, имам. Да ще го свалиме, защото така просто първо, че не е устойчив, второ... Само ще го сваля малко модел, е по-нисък. Сега ще го сваля малко модел и продължаваме с това.